И здравейте на всички! Нашия нов епизод на Brawl Stars. В днешния епизод ще разцъкаме малко Soul Showdown с Лили. Мапа е горе-долу добър. Те ще правя дека започва. Няма се забави. Така... Добре. Ще пробваме ли да направим 25 ранг. Все пак, тя да слух, ще пенгюраме. Така. Малко не ще погледнете какви, походи, бързо идеално. Още. Да се нахраним. Начало трябва да се нахраним веднага. Айде, сега като мисля много малко. И то кара, много хубавето саря. И са високите куби. Това много обичам да цък. Това не ме е страх да и цък. Но това би може да си избягам. Така идва. Кемпите някак ще ми дойде силно. Прати и убивам. Много се отваряше. И като се отваря... Цък! Айде! Умря. Тъпо. Зародута ми. Сега мога да ги убия. Чакай, ако не точно. Ей, на него. Не, те преспа. Си преспа и дамата. Ах, как да е толкова много е. Майка. Много... Сега какво стана, човек? Ох, не се заяждай. Силно съм. Мога и да те нападна. Благодаря, че не събираш тук. Той не умря. Чипак са. Къс. Тъпо. Че... Така, там тъпшко, защото той се съби супер. Аз си го искам. Аз не да ви вкаша. Да, на майка ще дойде. Аз си пусна гаджета. И това е човека. Искам ви гаджета. О, аз не съм искам ви. Така, да, пробваме. Той е там. Аз си събър се първо. И с тия покънки. Колко е гадно. Благодаря да намеря. Направим дупчица. Така. И тия бомби. Виждам, че иска да ме убият. И човека просто няма шанс. Няма шанс. Така му... Нека му дам това комплегия. И сега ще правим Star Drop Opening. Ще отваряме абсолютно около 3 Star Dropа. И да стискаме палци, ще се падне. Много лечен дари. И аз искам да слагам западни кит. Да се чупен герой. Много го искам. На един приятел го западнах и кит и он. А на мен нито не запада. И си изчезваме само с една кутийка. Аре, че... Изпълни. То... Едгърчо. Това мога да изповяда. Че много лесно ще го убия. Давайте, убийте го. Тук се изчезва. Не искам да умирам. Така, аз съм напомпана. Ей, много познаре! Как ставаме? Да умира. Да полети. Пак не жалко хора. Само го... Никога не мога познаре. Да, мръсна какво. Нека котараче. Къде си? Пак си забра супер. Ей, има са ни. Ще мога да го убия. Слайкнах маса. Тяката. И той си слаги супер, аз си слаги. Значи той си го зарежда без да ми е кръчета. Аз имам кръче. Това са ако дойде би трябва да почне да повече. Не, така ще проверявам. Чекай, къде е? Няма човек, тя котка. Котка с 5. 10-я път стана. Ще направим още няколко гешки.
Също така да ви кажа, абонирайте за канала, пръснете палеца нагоре и пишете в коментарите горе-долу колко дълго искате да се видеята. Също да ви кажа, че статистиката за абонираните е 95% не са абонирани. И само 5 са абонирани. Представете си. Тъй, че абонирайте за канала, да има яки видеа. Той Едгар как му би? Той Едгар е щупен, трябва да го нърфам. Нърф Едгар. Нърф Едгар, човек. Няма как той е на 1000 на 200 хелт да отида в него и той човека ме уби. Защото са хилва, не трябва за хилва. Ти е приказна щупена на хилва. Нека пада си троши същия демидж, същия такива, същия хелт да е. Просто не се такова. Не се хилва, прекалено щупено е. Правим така и си тръгваме. Само пак с един. И много мразя, като на щупешки боксове, аз съм ги откраднат. Даже друго ми се случва още по-гадно. Дай, че по-бързо, че Едгар ще дойде. Тук чупита. Дай, ще ми открадна една. Аз съм ти ядосан, сега ще го запомня и ще убия. Зададе трябва много да внимавам, защото ако се търкуни, но стане доста лошо за мен. Така крока, не заради най-обича. Има общо на полица. Така, то удари оттам на малко хилът, виждам. Той кроя на малко. Кроя, ако ми дойде и го пусна един път, той ще е дет. Някой да направи. Така, там се издаде, ама... Малко не ми се дава целя супер да го убивам. Крова си иде. Тя ще не се направи. Любите, какво направи? Като крова е над, ще да умре. Само че ме слоуна. Тъпия му гаджет. За слоуна. Заради този гаджет, вижте какво става. Не беше това гаджет, тук ще да победа. Той ще казвам, че има победа. Това Рико пък колко е слаб. Той е слаб на куче. Слаб е на куче. И аз съм слаб на куче. Само че го убих. Победа. Още на победа ми е 23 ранг. Така. Аз ще гледам да ги правя видеята около между 10 и 15 минути. За да може да клипа да събере повече показвания. Споделете го с приятели. Но да стигне до повече хора. И така като ми заби, най-обичам. Най-обичам. Особено когато игра на DS Link, и един път играх с Едгар. И тези човека 4 пъти цъкнах и то 4 пъти загубих, защото аз съм винат. Цъкам, не, ще стане. И загубиш ти купи, просто трябваше цял ден да ги дигам. И така... Дай на майка, само да не ме стънне. Че е много гадно. А този интернет аз не мога мръдна за него. Това ми върви на снимки заради него. Това е нахай готово съществото. Така, то да найда майк, да не се доближава с мен. Аз ти този спайк, че ако се събера супер, ой, той да му як много. Само че този интернет, надали ще ходи. Чак тия са ловно с тук. Той диамант, чак един път даже се бяхме събрали 3 такива. Защото с този интернет, да, бахтяк. И тук имам да кемпе, защото с този интернет нищо не мога да правя, съм да загина някъде. Така ще е цяла игра. Като е тръгнал началото гадно, така ще е цялата игра, после ще ми тръгне перфектно. Просто явно трябва в началото да забива. Ма е този спайк, какъв кърлеше! Мърчет, човек. Приятели сме, нали? Тръгвам се. Не искам да умера. Много човек. Това да има майка много е тъп. Мисля супер тъп. Тъпо-летие, мисля супер. Ти не аз, ти, да. А ще умреш, тъпо-летие. Ти ще умреш.
Ами то в този интернет беше малко долу, марате. Така, нека цъкнем колеги. Да, ще видите, че интернет е добре. Не те става. Ето, много видите. Перфектно си да не знам. Много, защото когато тръгне лоши, си продължава, виж много видите. Някой герой. Цък, цък. Сайк. Така, те. Ударче под кръста. Цък, цък. Чакай, къде той е? Как ще бъде мези? Най-тъпото ми умиране. Таборе не трябва да някакъв дойде да почне да ми взима веднага да нещо. Трябва малко се види. Най-тъпото ми умиране. Няма и да го коментирам. Този видеоклип ще свърши, когато направя Лили 20 статира. Още му е така. Някой сега ще ми взе шили, ама аз сега богатите да иде. Нищо не мога. Не е такова. Това ми трябва супер и шили. Как има и тя супер. Така, събирам си факели. Ние сме с 4, това е шилито. Не трябва да събере супера. Трябва, аз не трябва да си го събира. Става прекалено, че да се събира. Но аз все пак се осигуря с пауъркили. Ако ме с друг някъде си супер да имам шанс. Къде да се бери супер, ще се бери си го. Я ще го събера. Ще го пробвам. Стана! По-тама го изхъби, ама аз не го направих как трябва. Не се тая. Не я убих. Този пак са тимнали с него, има 6 човека. Но са малко мога да умрете. Ще го износя, хайде. Хайде, защото аз съм добъчек, няма да ме носят. Сам там не ме удари. Само не ме удари, че той. Даже ми кива. Няма го жал. Няма го жал. Цъп! Тъпулики е! Окей. Това ми е би много голям. Не, че има много голям. Хайде, пич. Остави горе, къде ще се там и натам. Аз не дадем сега ще така кемпя. Че нагоре, ако тегни му, ще ми се измъкни. Май надолу има шанс, какво не. Да, бе, имаме. Той се вкара такъв капан. Майко мила. Майко мила. Той ще ми се удари. Значи, той е такъв имат, че никога не мисли да ми даде палки. Иска да загубя. Но аз ти профилирам, ще стане, защото това му прави това. Не е това. Ама се става. Браво, ти честен гаджет. Пък и не бях го пък пак нещо може да видиш. Така, още колко времето? Още една игрушка, една купичка ми трябва. Винаги те става. Една купичка. Бях направил Едгара. Колко купи беше? 899 купи, ми трябваше да купат с 10. Дайте по-тъп. Загубих много ясно. Няма внимание, право. Бегам. Това не мога, човек. Много ще контролирам. Той уж би отдалече, близко би. Много голям не че отдалече. Или човек е чуден супер. Така, толкова сада не ми идва. Браво, съвсем това. Така. Също сте нали сте ти, ма да, малко ще обръщам нямаше. Толкова става не ми речи си него. Сега не дойде, супер аз. Гаджета и той просто. Някакво малко. Ама аз някъде ще искам да го пробвам. Оттам ако дойде ще отдет. Лапачът и лай. Браво, нонка. Вземи купите пак, сега още да. Да правим последна, да? Много да победа. Се постаря да победа. Така, няколко лилита, корделиочета. Хота няма да знам, че не намеди някой гъли. Точно на един от самоите ви. Так и се тръгвам, защото да е макснат. И тук не им се умира. Тук казах ви, съм да направим кумирчки.
Шкатоленка, втори папарката. Ако дойде да събират киките и аз. Шкатоленката ще е забелязана, дете. Я по-место на кика. Цък. Цък. И така, не ставам се обаче. Стоиш се молите вътре, стойте и много ставаш. Може ли го правите? Не мога да се разпър. Погреди как го ще ме уби. Добре, ще го запомня. Ще го запомня. И ще го убия също. Сам нека стане 4 човека и ще влезе на едно. И ти ударя един шалар. Знаеш там. Много ме е това, накрая ще ти да. Никога, че няма години. Много. Ама аз няма да ме нося. Мога да умра, но ще го напуча, някой да го убия. Това е тя смисъл. Доста хелите. Запробвам, да. И какво стана? Загубих купите. Айде още последна игра, наистина. И тук казах ви сега го правим 20 ранг. Ама човек много е щупен толкова. Прекалено е щупен толкова. Как се като мислим, той му няма нищо. Аз съм мирия, трябва човек трябва малък, не ще бие с близко. Но човек и отдалече и отблизко. Бие кучешки демидж. Не. Не си познава, човек. Не си познава. Остана, това се стъмнати. Стигнала да се стъмна. Камо. Тарага черни. Толкова трябва, той е гърчо там. Просто трябва да си задължително. Сякаш никой не явър. Гърчо там, не гърчо. Като не ядеш, но се прочава. Браво. Толкова след родно. Скучи. Ще да се пусне гачета. Да, пуснах и гачета. Какво стана, бе? Аз не разбрах какво стана. Аз се връщам, че 10 човека са ми скочили. Котка е кут. И накрая от тези хора, нищо съм им направил, аз не направя. Ето, честно ли? Честно ли? Много още е направил. Цак. Ей, не разбивай. Ей, лошкол. Ей, колче лошо. Умря. Аре, човек! Нов колд съм, и умирам. Това просто не трябва да става. Но хора, явно и клипа ще му остане 2 часа, но ще направя 20 минути, аз ви казвам. Ще направя, що мината. Голям сумяк, ще го направя. Ще доскоча на цялото лоби, ако трябва, но ще го направя. Казвам. Ако всички искам по 2, защото аз мога да трябва идете. И те ми става много по-лесно. Идеално. Перфектно, но човек няма да се пречи, бе. Че ударите кликчи няма трилър. А не от 1500, как аз си ги сям, път. Не трябва да е тега, ако не е силна. Защо не става, не ми. Се виждам тази. Не знам кой си. Ами, кой са купил твоите? Значи ти много добре ти го изиграх с книгата. Няма как да се правя, явно късмет. Това е там, не знам. Този бъденка му е толкова зле. Така 6-то място. Сега. Сега толкова стой. Аре, човек, искам едно супърче, толкова сега. Толкова много скъпо.
Тик, мальчик, ти не ме спами. Много аз ти, 100 човека. Добре, ти къде си? Аз му меса. Майка ти бе. Тики, къде си, Тики? Тики, къде си? Умре, умре. То лъж тук на някъде са. Аз май си ги взимам те коктейли. Това е работа. Трябва малко да се придвижа. Ти верно ли? Ти верно ли? За втори път. За втори. Шегуваш се. Браво, Игорчо. Много добре ти изигра. Така, отлично направи. Пак ще пада гаджета. Браво, браво. Браво. Игорчо, нали си добричък? Ще го направиш това, което искам. Игорчо, моят мисъл. Сам ме ми направите. Браво, убийте там. И сега ще направя. Това е идеално. Много ви благодаря. Той Едгар беше много съм искал, но се тая. Нали ме издоси. Така, Риер, перестава. Той е Риер. Така, не са те става дропа. Не, толкова са. И так, супер Риер, човек. Задължително те става. Задължително. И добре хора, тук ще приключим този клип. Абонирайте се за канала, харесайте видеото, споделете видеото с канала, клипа на ваши приятели и ще се видим следващия път. Чао, чао и до нови срещи!